Арт Лаборатория е едно многофункционално пространство, в което сме се събрали група автори от различни специалности, различно виждане за света на изкуството и сме се обединили под това название. Група Лаборо. Всъщност Лаборо от латински значи работя и ние сме решили, че трябва да се върши работа, за да има прогрес. Всички от екипа са от Художествената академия или от Академията за филмово изкуство НАТФИС. Идеята е да повишим информираността и изобщо интереса към изкуството, защото виждаме, че това нещо почва да се губи най-вече към националните ни ценности. Затова този проект с пещерното изкуство, за който говорим отзад, е част от един от нашите проекти Българско изкуство за вашето дете и за детето във вас, който е спонсориран от Фонд Култура на Министерството на културата. Идеята на този проект е да направи едно помагало, което да всяко дете да може да го има и по един нов начин, нали, учебниците ни в момента са така, не са разработени по съвременния начин на мислене на децата, да ги запозная хем с историята, хем с историята на изкуството. И с българската история, и с историята на изкуството едновременно. Просто по-лесен достъп на децата да разберат нещата. Примерно, мога да дам пример с пещерата ни, която те влизат вътре и вътре рисуват пещерно изкуство и така те много повече разбират за пещерното изкуство, отколкото ако просто им кажем, че е имало пещерно изкуство. Точно този проект е насочен към всички, тъй като това помагало е насочено за ученици в училищата, но самото му име за вашето дете и за детето във вас е предназначено и за децата, и за техните родители, тъй като и нашите родители съм забелязал, че някои от знанията ги нямат, нали? Точно заради този по-интересен метод на обучение. От начало всичко ще е безплатно, за да могат да го пробват хората, да дойдат, да опитат всяко едно от нещата, които предлагаме. И те все пак, тези неща са продуктите. И че от тази гледна точка можем да кажем, че е комерциално, но изкуството все пак не е материално, тъй че пък това е другата страна на нещата. Това е като алтернативна академия или като алтернативно училище за изкуство. За да се добият повече знания за изкуството от училище или от академията, ние допълваме техните знания и ги обогатяваме с това, което предлагаме. Цените ще се определят според възможностите на... Всъщност в Европа различната... Как да го наречем? Спрямо социалния статус на хората, на живот, да, се определят различни цени за различните слоеве на обществото. Да. Пак ви казвам, ние искаме главно това нещо да е безплатно, надяваме се да го направим чрез финансиране външно. Всъщност какво предлагаме, вие това ме питате? Това са три основни вида курсове. Едното е, тъй като има голям проблем с кандидатстването в училищата по изкуствата, и почва да намаляват бройките страшно много, тъй като реализацията на кадрите след това нещо, след като завърши човек, просто не може да се реализира в тази сфера, особено пък в България. Нали, по цял свят е трудно, пък в България е изключително трудно. Искаме да засилим интереса към тези училища, като подготвяме образователни курсове, които да ги подготвят за тези училища. Като ние контактуваме с почти всички училища по изкуствата в България и направо... Останаха ли такива? Да, останали са, все още не са затворили. Примерно училище в Казанлък имаме за художествена гимназия в Казанлък, с много добра база, но интересът просто вече е толкова намалял, че скоро може да затвори. Да затвори. Да. Имаме колеги от графиката, от сценография, от скулптура, от метал, от всякакви специалности сме се събрали да направим нещо за обществото. Като цяло, всеки е добре дошъл в Арт Лаборатория, защото имаме възможност за безплатна консултация на абсолютно всеки, който има някакъв афинитет към изкуството или някакво време е рисувал вкъщи и е натрупал някакви неща, спокойно тук може да ги изкоментираме. Да. И вече спрямо, нали, нещо, което иска да се развива, може да се направи индивидуален план, по който да си действа. Най-малкото създаване на вкус. Когато човек има създаден вкус за изкуство, това се отразява в естетиката му към абсолютно всичко. Една от нашите цели е към децата, които идват тук, независимо дали ще продължат в сферата на изкуството, отношението, което те създават сами към себе си, защото процесът на творчество и изследване на самите себе си, по някакъв начин няма как да не се отрази в тях като личности в бъдеще. Смирението. Аз съм художник-сценограф, имала съм възможност, но не знам още от малка имам позиция, че аз искам да живея и да се развивам в България, защото професионалист
може да си навсякъде, както в България, така и в чужбина. Имаме изключително талантливи деца, които просто морален дълг за нас е да ги подкрепим и да създадем среда, в която да се развиват по-спокойно. Силвана, имате изложба на едно дете на 10 години. Защо точно на това дете Мишел направихте изложба? Мишел, като цяло, нейната майка е скулптор и художник и често е тук в лабораторията. Разгледахме нейни рисунки от... Тя е на 10, но според мен има доста периоди, които е минала и просто преценихме, че изключително ценно за нас да има нейна изложба като за начало в арт лаборатория. Тя ще продължи в рамките на един месец. Работи са изключително различни и най-чаровното според мен в детските рисунки е съзнато неосъзнаваното. Тоест децата, както знаем, нали, има такава тема, че с времето забравяме неща, които раждаме съзнание, които с времето забравяме. Според мен в детските рисунки се откриват именно тези непознати за нас неща и за мен е изключително приятно да ги разглеждам и да откривам мои неща, въпреки че тя може би има нещо различно в предвид, когато ги рисува. Много са приятни. Заповядайте да ги разгледате.